представите училището, като представите училището добре, ще представите и себе си. Бъдете по-взискателни, с силно чувство за достоинство и упорите. Упорите, не се давайте, не се подценявайте, не дейте приема този факт, който някой нарочно така поднасят с цел да ви провокират, че вие сте от село и сте по-зле от хората. До този момент наши ученици, добри ученици, не са ни изложили какъвто успех се изглежда с такъв със завършени на този момент. И така, на добър час в живота, пожелавам ви много здраве и завоюване на по-високи успехи в новите учебни заведения, където отиват. Затворнически навод. Добре, айде.